IVA 2026. Намираме се на щанда на KGI, където бих искал да представя 4 чисто нови продукта на фирмата. Миналата седмица на нашето стрелбище тествахме част от продуктите и съм изключително впечатлен от стабилността и това, което носят. Пред мен са два карбонови трипода. Единият е модел К920, а другия К950. Снабдени са с две различни глави. Тази, която е отляво на мен, е главата Nomad с товароносимост 13 кг, а другата отдясно на мен е с товароносимост 27 кг. Ние лично ползвахме тази на Vaquero и е абсолютно достатъчна за нашите цели. Ще направим и видео с тази, за да видим дали има разлика в стабилността. Каква е разликата между двата трипода? И двата могат да издържат до 77 кг по спецификации, изключително здрави и изключително леки. Разликата между двата трипода е, че този е с 4 секции, както виждате, които се сгъват по този начин. И трипода става доста компактен, може да го сложите в раница, в сак и така нататък. Разликата между този, че този е с две секции и е малко по-дълъг и малко по-труден за транспортиране, но пък по-бърз при стрелба, защото имаш само 3 точки на разгъване. Искам да ви демонстрирам нещо, което малкото триподи, които са с карбон, могат да се похвалят с това. Много е смут. Когато отключиш механизмите, трипода се разпъва абсолютно сам, което също дава бързо време за реакция при използването на този трипод. Също и височината му е доста голяма. Заключваме краката. В сравнение с предишния модел KGI 750. Виждате каква голяма височина, което помага при PRS състезание, при T-клас състезание, трипода да се използва за задна опора и дава много добра височина. И двете глави разполагат с интеграция на арка релса, която с QD монтаж позволява много бързо монтиране на оръжието само с едно движение върху трипода и е готов за употреба. Главата Титан има само една врътка, от която се регулира усилието на затягане, а главата Nomad е малко по-различна. Тя има врътка, която регулира хоризонталното движение. Другата регулира ябълката на главата. А тук имаме нещо различно, което е бърз заключващ механизъм, който само с едно движение заключва цялата глава. Ето ще ви демонстрирам с оръжието. Слагаме го по най-бързия начин върху главата. Оръжието е готово. И чрез този бутон намираме целта, заключваме го и сме готови за стрелба. Ако искаме допълнително усилие върху ябълката, просто с този механизъм затягаме и сме готови също. Интересното е при този трипод, което се ползва на състезания по T-клас, там стреляме на 1000 метра по хартия, как може да бъде използван супер рационално. Ще направим кратка демонстрация. Сгъваме краката.
Заключваме ги. Разпъваме ги в крайна позиция. Слагаме оръжието на трипода, затягаме и може да ползваме третият крак за задна опора, като слагаме ръката и той подсигурява много по-голяма стабилност. Има и още по-добър вариант, който бих използвал аз по време на състезание и стрелба с сапорт на задна торба. Когато използваме задната торба на третия крак, оръжието става изключително стабилно и стрелбата доближава тази от маса. Очаквайте тези продукти на страницата на lrp-bg.com.